Викайте на мен, че съм го гасил. Вали да го покажа, да видиш. Не бе, само да тръгнеш лекичко. Аз много лесно ми... Ти забрал как се кара сайка. Не бе. Вярно е, ама. Ма настанител е човек. Да се подава сайката. Кажи любов моя. Ами имам, ама ако видиш къде съм и в какво състояние, ще ти стане лошо. И съм с официалните обувки. Кажи любов моя, като ти дига. Ти ще ме оправиш сега като си дойда. Той ще трябва да идваш? Да, тук сега излизат с моторите на едно място. Са се обдрали като свинята. Ще дойдеш да ме вземеш от Звезди горе. Нямам кола. Еми тогава си яще. Когато си дола. Пеш тръгвам. След 15 минути. Снимай там, не дей да снимаш мене. Кажи любов моя! Аз знаеш как им говоря, бе. Мазиш ли им са? Аз тук излизам! Браво! Вече няма какво кажете за този мотор! Марка му дай бат, ще скоча скалата! Често така, мушки малко. Този път не можа да го решиш.